Сега обаче продължаваме да си говорим за цени и отиваме в Франция. Там пекарните търсят вариант, който да им позволи да продължат да работят. Енергийната криза през последната година постави много от тях пред фалит и изпитания. И въпреки държавната подкрепа, за която сме ви разказвали, много хлебопекари трудно успяват да покрият сметките си за електричество, които са скочили драстично от 900 на 7500 евро. И сега в Аванс, близо до Ница, вече ни очаква Петя Желева, която днес обаче ще ни разкаже за една различна пекарна. Петя, добро утро и на теб! Здравейте, намирам се пред едно много нетипично място, което обаче, уверявам ви, няма нищо общо с семейство Флинстоун. Хлебарницата на Филип безспорно е най-оригиналната във Франция. А освен, че продава най-вкусният хляб, каменната постройка зад мен не консумира и никаква електроенергия, което пък от своя страна позволява на нейният собственик да инвестира в качествени брашна и продукти. По-ефтино ли е да правим хляб на пещ? Разказваме сега. Във времена на криза, френски пекар се връща в каменната ера. Макар и не буквално. На пътя край Ванс, в Южна Франция, купчи на струпани камъни привличат вниманието. Всеки понеделник и четвъртък хора от района идват тук за най-вкусният хляб на пещ. Живея във Ванс от година и половина. И там имаме хубави пекарни, но откакто открих тази, идвам само тук. Фантастична е. Купих си селски хляб и още един с маслини. Днес ще пируваме. В началото Филип нямал собствено място. Вдъхновен от френския Стоунхендж, който се намира в Бретан, пекарят инвестирал в малък терен и създал нетрадиционната хлебарница. Преди да създам това място, доставях директно у хората. Продавах и пред училищата след края на учебния ден, но ми забраниха. Тогава купих малък терен и за да имам покрив над главата си, направих тази постройка. Клиентите на Филип идват тук не само заради оригиналното място, но и заради качеството на предлаганите продукти. И е жади... Тук съм всеки понеделник и четвъртък, дните, в които Филип продава тук. Продуктите му са страхотни и се консервират дълго време. Понеделник купувам хляб, който ми стига до четвъртък, когато идвам отново, за да се заредя за останалите дни. По-скъп ли е този хляб в сравнение с останалия от традиционните пекарни? Малко по-скъп е, но ако сравняваме, този хляб е по-траен и в крайна сметка от него не изхвърляме нищо. Не се втвърдява като другия, така че излиза на сметка. Филип дочува разговора ни и бързо се намесва. Багетата, която купувате от традиционните пекарни между 220 и 250 грама, а вижте моята, 435 грама, двойно повече и струва само евро и 50. Значи, поправим се, неговата багета струва по-малко. Филип, знаеш ли, мисля, че трябва да казваш това на клиентите, защото хората не си дават сметка. Филип, как успявате да устоявате на кризата, след като всичко поскъпна драстично? Трябва и аз да увелича цените. Нямам друг избор. На предела на възможностите си съм. Добре, че печеш хляба си на пещ. Да, имам запаси от дърва, които съм купил преди година, по-ефтино, така че ще се справя още известно време. Задалил съм и малко брашно, но когато свърши, ще трябва да купувам на доста по-високи цени. В своята пекарна Филип използва почти изцяло дърва и много малко електричество. Вкусният бриош обаче, който прилича на нашият козунак, изисква печене на електрическа фурна. Хлябът на пещ е по-вкусен и по-траен, твърди пекарят, но приготвянето му е доста трудоемко. Голяма част от вашите колеги пекари са пред фалит заради скъпите сметки за ток. Значи ли, че вас кризата не ви засяга, след като печете на дърва? Разбира се, че ме засяга. Физически съм много изтощен. Много по-трудно е, когато правиш всичко на пещ. Ако използвах електричество за същото време, можех да произвеждам два пъти повече хляб. А докато има сили и дърва, Филип ще продължава да предлага вкусни печива за радост на почитателите на каменната пекарна. За Събуди се, Петя Желева.